преди 135 години не просто и само полагат устоите на Третата българска държава, а се сбъдват вековните български национални бляни. След 485 години липса на държавност, Отечеството получава възможност да обедини в себе си всички етнически българи. След векове на стихийна съпротива, след стотици бунтове и въстания, ние българите извоюваме своята свобода. Ние, великотърновци, заедно с всички българи, ще намерим верният път да защитим свободата си, да отстояваме човешките си и гражданските си права, не като рушим, а като продължаваме последователно да градим. Честит 3 март! Честит национален празник, скъпи съграждани! Председателят на Великотърновски общински съвет Николай, признателното гражданство на Велико Търново.